даде 10, но вас ще ви чоплят моите пет. Подалеч отдали да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряте, що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Али Бос казва отдалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте, що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Фамилия Курхански са на мнение, че завиждате на всичко. Дори на малкото сърцето ви не издържа. На нищо жалкото боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Али, аз съм казвал, Завиждате на всичко. дори на малкото. Завиждате на всичко, сърцето ви не издържа. На нищо жалкото, боли ви, че Али е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Али Бос казват, пет като моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои на много, ама не знаят откъде идват и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите от фамилия Курхански. Да се давя в интригите. Вие не спряхте, що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Али Курхан ви казва, дразнете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите от Курханския. Как да не бъдете мърши? Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Али Курхан казва.